Любимеца на Видин! Дами и господа, какво подхлъзването? Към трипто пипа! Ива Русинова! Забелязваме известно подобрение в карането на Ива, което заслужава вашите аплодисменти. Също така аплодисментите и за Пипо! Резултат не искате ли да чуете? 8-2! За Пипо! Причината за резултата твърде много пъти, в които Ива Русинова не дозавива и прекъсва своя ритъм. Каза твой